Пред депутатите в Европарламента в Страсбург предстои нелеката задача да изяснят позицията си за бюджета за до година. Затова решихме в навечерието на ключовия дебат да потърсим Ивайло Калфин, евродепутат и заместник-председател на Комисията по бюджети на Европейския парламент. Добър вечер, господин Калфин. Здравейте. Едва ли има страна членка, която да не се вълнува от въпроса? Ще има ли затягане на бюджета на Европейския съюз за 2013 година? Между другото, от Европейската комисия вече предложиха финансова проекторамка, в която са заложени 6 милиарда евро по-малко. Така ли е? Не точно така. Трябва да бъде увеличен бюджета за следващата година с общо взето подобно число, с 6,39%. Депутатите в Европейския парламент имат ясно виждане по въпроса и то е, че предложението на комисията е минималното, което трябва да се подкрепи. Проблема идва в съвета, където страните членки не могат да достигнат общо мнение или по-скоро за сега там преобладава мнението да не се увеличава бюджета за следващата година. Нека да ви обясня обаче това бе увеличение откъде излиза. Това увеличение не означава повече проекти или повече дейности на Европейския съюз, а означава възможност той да си плати сметките. Това са средства, които са нужни за да се изплатят досегашни програми и вече поети ангажименти. Тук не става въпрос за нови ангажименти. Така че нормално е в рамките на един цикъл бюджетен, който е 7 години в Европейския съюз. Следващата година е последната година, има най-много плащания. Вече има забавени плащания от Европейската комисия, така че целта за искането на тези средства е Европейския съюз да изпълни ангажиментите, които вече е поел. А те не са налични, защото във всяка година в края непохарчените средства се връщат обратно на страните членки. Така че тези средства така или иначе са им били върнати преди това. Попаднах на една, бих казала, тревожна статистика, данни, че за последните 10 години националните бюджети на страните членки са се увеличили с над 60%. Европейският пък е нараснал само с 37% и днес е около 1% от брутния вътрешен продукт на европейската икономика, като в следващия период се очаква да слезе под процент и за някои страни разликата между европейски и национален бюджет е 50 пъти. Това е страшно много. Как ще коментирате? Това е така. И това е един от аргументите, които използваме, за да искаме да няма намаляване. Тук не говорим за увеличаване вече, да няма намаляване на европейския бюджет. Защото ако погледнем тенденцията през последните години, националните бюджети се увеличават. Включително в последните 3 години, между другото, когато има съкращения на национални бюджети и консолидация, почти във всички страни, имам данните на Европейската комисия, почти във всички страни в номинално изражение, в смисъл в сума пари, се увеличават минимално, разбира се, с 2%, но се увеличават националните бюджети. Така че европейският бюджет е единствени инвестиционен инструмент в много страни. Примерно в България вие не си представяте обществена инвестиция, която да се случва, ако няма европейски пари в нея. Така че ако се намали европейския бюджет, това означава просто да се затегне икономиката и да има спад в европейските икономики. Нещо, което мисля, че никой не иска. След нова година евродепутатите ще трябва да започнат да мислят за следващия период, за следващата проекторамка, бюджета 2014-2020 година. И понеже следите много отблизо процесите, можете ли да ни кажете в аванс какво се очаква? Вие още в края на миналата година, ако се не лъжа, бяхте предупредили, че финансовата рамка за следващия новия период няма да е достатъчна. Няма да е достатъчна и спора е същия какъвто е за следващата година. Комисията е предложила на практика замразяване на средствата на европейския бюджет до 2020 да не се увеличават. Европейския парламент настоява за макар и минимално увеличение, а няколко страни членки, това са основните донори, настояват за 100 милиарда евро по-малък бюджет. Много аргументи могат да се изтъкнат, но основният от тях е това, което споменах. Само с затягане на бюджетните разходи няма как да тръгнат икономиките напред. Това не се случва в нито една страна, включително в Гърция, в Португалия, които в момента са под надзор. Европейският бюджет, 94% от него се връща обратно в страните членки. Той не се харчи някъде от някои бюрократи, той се връща обратно и той подпомага националните инвестиции. Така че там ще имаме много тежък спор, според мен, с съвета. Може би до края на годината, поне такова е намерението на
Херман Ван Ромпой да свика извънреден Европейски съвет през ноември и да се обсъдят тези въпроси. Да, до темата за бюджета от 2020 година. Аз мисля, че в България трябва много сериозно да се поговори, защото той при всички случаи ще има значителни промени. Аз самия предвиждам една серия поне от 3-4 семинара, които в България да се опитам да дам максимална информация за това какво се очаква от него. Ние ще ги проследим. Благодаря ви много. Евродепутатът Ивайло Калфин за бюджет 2013 на Европейския съюз.